opravdanih razloga ja ne mogu da budem večeras sa vama, ali moram da vam se zahvalim na ovoj zaista velikoj i prestižnoj nagradi i na ukazovanom poverenju. Puno vas ljubim i volim i nadam se da se vidimo sledeće godine. Svako dobro. Ali Nataša izgleda ne voli nas. Za sažalenje, Nataša ne može da prisustvuje dnes tuk, zato ova ekip na Balkanika Music Television ще връчи наградата и лично. Кой знае, може и аз да го направя. Може, разбира се. Така, ти ще връчиш статуетката в Белград, надявам се, а аз може да отскоча до Подгорица. Причината е най-добрата песен на Балканите от Република Черна гора. Между другото, колеги, имаме ли резултата? Резултата на матча нямаме. Все още го нямаме. След малко ще ви кажем как върви футболният двобой в Подгорица между Българския национален отбор по футбол и Черна гора. Но вотът е ясен. Черногорци казаха своята тежка дума за песента. Призът отива при 7 субата от Аце Лукаса и Дада Полумент. Нека да ги посрещнем! Jako mi je žao što ne mogu večeras biti sa vama, zbog neodloživih obaveza definitivno. Ja bih